Какви са прогнозите на Ники Василковски за Оскарите днес, но разбира се и за времето? Включваме го сега на живо. Ники, здравей! Добро утро. Аз за Оскарите ще си позатрая малко, тъй като не съм чак толкова добър в този бранш, но пък за сметка на това за времето мога да ви говоря с часове. Казвам ви добро утро от Осоговската планина и една малка кокетна ски зона, която е доста популярна в тази част на страната, в района на Кюстендил. Чак до хора от Шабла разбрах, че има тук в този момент, които чакат да се спуснат по склоновете. Има все още, както се вижда, сняг достатъчно, не само тук в Осогово, разбира се и в всичките ски зони. Между другото, точно месец март е месецът с най-много намаления от стъпки по ски зоните. Нещо, което важи за всички райони на страната, където има все още условия за ски. Температурата в този момент тук е 0 градуса. Очаква се в най-топлата част на делнощието тук да е около 4-5 градуса. Иначе като цяло за планините днес от 1 градус по върховете до към 7-8 в подножията на планините. Топъл ден се очертава, за разлика от вчерашния, който също беше топъл, но все пак се усещаше нещо по-хладно в някакви части от деня. Днес ще бъде от 13 до 18 градуса температурите в топлата част на денонощието. Очаква се да е слънчево в часовете след обед. До обяд ще има мъгли в низините, в котловините, покрай някои водоеми. След това ще се покаже слънцето и при вечер отново от запад на изток ще започне за облачаване. Така, утрешния ден ще е може би по-топъл, с 2-3 градуса по-високи температури, но пък и с повече облаци. Ще започне един валежен период, който ще обхване дните от вторник до към сряда, четвъртък, с по-значителни валежи, с грамотевична активност, която не е толкова типична за този сезон, но все пак наближава пролета. Ще чуваме все по-често грамотевици. Доста дъжд ще се извали и чак къмто четвъртък, петък, следващата седмица се очаква облачността да се поразкъса повече и съответно слънцето да се показва. Искам отново да ви покажа този невероятно красив изгрев, който го виждаме тук, точно от Осоговската планина. Виждаме ски пистата, която е побеляла и чака хората от Кюстендилско, от Пернишко, от Софийско да дойдат тук и да се спуснат. Направете го, разбира се, не пропускайте тези последни хубави дни на този женски месец, да си направите една почивка някъде в планината и разбира се да се порадвате на това прекрасно време. Ники Василковски, благодаря ти. Като гледа човек тази писта, направо могат да му се докарат ски, дори и когато човек не може да кара ски. Благодаря ти.